А сега следва изпълнение на Добринка Ваташка и Лида Таратупска при Народно читалище Евлодия Гаин 1927, село Владимир, община Радомир. Да се готви групата, мъжка певческа група Разметаница. Калина люля каршила леле, каршилата горонила. Напреку струма на постолеле, пусто се дърво строшило. Падна калина у струма леле, па се за корен фанала. Викнала та заплакала леле, ела ме мале извади. Дочуя матя па дойде леле, постоя па си отиде. Ела ме татко извади леле, дочуя татко па дойде. Постоя татко поплака леле, па станата си отиде. Ела ме либе извади леле, дочуя либе па дойде. Размота пояс от кръсто леле, фрали го крајо струма. Па си калина извади леле, ех либе, ех пак прво либе. Раде, раде, бело раде, каде беше с нощи вечер? Дали в гора росен брало, или в поле пероника? Мале, мале, стара мале, нисам гора росен брало, нисам гора росен брало, нито в поле пероника. Най-сам било на Дунава, да си гледам бели Дунав, да си гледам бели Дунав, как се бие с Черно море. Раде, раде, бело раде, защо лъжеш, стара майка? И майка ти млада била, и майка ти е любила. Честит празник! Честит празник на читалището, на което патрон е Васил Левски. Честит празник и на село Новоселяне. Поздравяваме и ви, ние от село Владимир, община Радомир. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш, гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй ти грозно грачиш. Аз зная, зная, ти
плачеш, мајко, затој че ти си черна робиња, затој че твојат свештен глас, мајко, е глас без помош, глас в пустиња. Плачи там близо до град Софија, стрчи, аз видях черно бесило и твој един син, Българио, виси на него со страшна сила. А сега нещо по-весело за събора, за празника. Айде, айде, моме стойне, айде, айде, моме стойне, да бегаме, не сумоме за бегање. Имам чевре, либе Ѓорги, за ткаење, остави го на мајка си, хем да тече либе стојне, да плаче. Имам чевре за везење, имам чевре, либе Ѓорги, за везење, остави го на сестра си, да везе либе стојне, да пее. Аман, аман либе стојне, да пее. Искам да благодаря на двете певици при Народно читалище Евлодија Гаин за чудесното изпълнение и да им подаря грамота и плакетче за читалището. Заповядайте. Благодариме.